събота. В предишната ни среща продължихме нашето изследване за идентичността на Исус. Установихме, че освен равин и учител, той бил и еврейски чудотворец и пророк. И че именно пророческата му ревност за Бога била решаващия фактор зад неговата смърт. Причините за смъртта му били политически, а не религиозни и ползвали както свещениците и садукеите, така и римския префект Понтий Пилат. Историческите източници представят Пилат като жесток касапин, който избил множество евреи и който ненавиждал както тях, така и тяхната религия. Не евреи, а римски идолопоклонници били тези, които разпънали Исус, но в крайна сметка той казва, че сам отдал живота си и че никой не му го отнел на сила. След смъртта на Исус, много от учениците му се разпръснали. Двама от тях се запътили към Емаус, когато срещнали възкръсналия Исус, без да го разпознаят. Той ги попитал за какво разговарят, а те натъжено отвърнали. За това, което стана с Исус от Назарет. Той беше човек, който чрез делата и думите си показа, че е велик пророк пред Бога и хората. Но нашите главни свещеници и водачи го предадоха, за да бъде осъден на смърт и го разпънаха на кръст. А ние се надявахме, че той е този, който ще избави Израел. Учениците се надявали, че Исус бил този, който ще избави Израел. Но той не го сторил. Нещо тук не е наред. Не трябвало ли учениците да бъдат щастливи? Защото Исус е умрял за техните грехове и ги е избавил от грях и смърт. Проблемът идва по начина, по който разбираме понятието избавление. Когато християните мислят за избавление, те мислят за опрощението на грехове. Христос ни е избавил, като е умрял за нашите грехове и е премахнал последиците от греха, смърт и отделяне от Бога. Избавлението обаче има и друг, много по-дълбок смисъл, на който се набляга както в Библията, така и в юдаизма днес. За да разберем този смисъл, трябва първо да осъзнаем, че Бог е избрал да открие на хората вечната истина за своето естество и волята си за човечеството чрез една определена човешка култура – еврейската. Ако желаем да разберем замисъла на библейските автори, трябва да видим света както те са го виждали. Допълнителна трудност в случая с понятието избавление представлява факта, че то е културно обособено. То имало културно специфично съдържание, което ние като съвременни читатели най-често пропускаме. Думата избавление идва от Стария завет и по-точно от светската лексика на древен Израел. Да избавиш, на иврит гаал, нямало нищо общо с теологията, а било свързано с законите и социалните обичаи на древното племенно общество, към което принадлежали евреите. В едно племенно общество семейството е буквално уста на общността. Връзката на даден индивид с правната и икономическата структура на неговото общество е през семейството. Тъй като Израел бил патриархална племенна култура, тази връзка била патриархът на клана. Той бил отговорен за икономическото благополучие на неговото семейство. Той налагал закона и той имал отговорността за близките си, които били принудени да живеят в периферията на обществото поради бедност, смърт или война. Патриархът бил най-възрастният член на семейството и заемал централно място в структурата на обществото като цяло. Патриархалното общество се състояло от слоеве, които сформирали все по-широки кръгове, започвайки от тясно сплотеното семейство и стигайки до нацията като цяло. В характерната Израилева племенна система човек обуславял своето място в обществото през обектива първо на неговото патриархално семейство, след това на неговия клан или родословие, на неговото племе и най-накрая на неговата нация. Основната семейна единица в Израилевото общество била позната като бащиния дом. На иврит Бейт Ав. Тя се състояла от разширеното семейство,
което включвало патриарха, неговата жена или жени, неговите неженени деца и неженените му синове с техните жени и деца. В това патриархално общество, когато мъжът се оженил, той оставал в бащиния си дом. Но когато жената се омъжила, тя се присъединявала към дома на новия си съпруг. Пример за това е сватбата на Ревека, която напуснала бащиния си дом в Харан, за да се омъжи за Исак и да живее с него в Ханаан. Членовете на бащиния дом живеели заедно в семейно здание, колективно обработвали земята, която притежавали съвместно и споделяли нейните плодове. Това разширено семейство деляло своите ресурси и своята съдба. Тези, които се намерили без бащин дом, обикновено сираците и вдовиците, също така се озовавали извън нормалния кръг на подсигуряване и защита в обществото. Затова израелтяните имали множество закони, които целели да защитят маргиналните членове на патриархалното им общество. Бог е толкова загрижен за тези, които са извън защитата на Бейт Ават, че се самоописва като Бог на боговете и Господ на господарите, Бог велик, силен и страшен, който не гледа на лице и не взема дарове, който право отсъжда на сирачи и на вдовица, обича чужденеца и му дава хляб и облекло. Патриархът бил този, който носел както правна, така и икономическа отговорност за дома. Когато той умрял, или когато Бейт Ават станал твърде голям, за да се изхранва, семейството се разделяло на нови домове, всеки от които бил предвождан от най-възрастния мъж. Жилищното здание на бащиния дом било не толкова къща, колкото оградено пространство. Отделните семейства обитавали самостоятелни жилища, които били групирани в по-голямо оградено заграждение, познато като Бейт Ав. Отделните места за живеене обкръжавали общ двор, в който членовете на семейството извършвали домашните задължения, като меленето на зърно, приготвянето на храна или печенето на хляб. Накрая на деня семейството се събирало заедно в сигурността на заграденото място за вечерното хранене и сън. Устройството на семейното жилище ни помага да видим, че една от основните цели на Израелевата племенна култура била племенната солидарност. В своето единство те намирали способността да процъфтяват в суровите икономически условия, да се защитават от хананските си съседи и да подсигуряват оцеляването си като група хора. Същата основна структура в еврейското общество присъствала и по времето на Новия Завет и предоставя важен контекст за много от историите и ученията на Исус. Пример за това е Йоан 14 глава, където Исус разказвал на учениците си за скорошното му заминаване и за трудностите, които ще ли да последват. Учениците били объркани от това и Петър попитал: „Господи, къде отиваш? Защо не мога да те последвам сега?“ Исус отговорил последния начин: „Нека сърцата ви не се тревожат. Вярвайте в Бога и в мен вярвайте. В дома на моя баща има много обиталища. Нямаше да ви го казвам, ако не беше така. Отивам да приготвя място за вас. И след като отида и ви приготвя място, ще се върна отново и ще ви взема при себе си, за да бъдете и вие там, където съм и аз.“ Поколения наред християните налагат своя културен мироглед върху Исусовите думи и ги интерпретират като обещание за огромни къщи и замъци, които ги очакват в рай. Но това, което Исус казал на учениците си, е далеч по-значително от целите на една потребителска култура. Крайната ни дестинация като Божии деца е Божиният бащин дом, Божието семейство, в което има място за всеки човек. Целта на избавлението не е мраморен замък, а присъединяването ни към Божият Бейт Ав. Понятието за избавление
било неразривно свързано с семейните отговорности на патриарха към неговия клан. Нагледен пример за това е историята за Рут и Вооз. По времето на съдиите, израелтянката Ноемин се омъжила за витлеемеца Елимелех, на който родила 2 сина. Глад в страната ги накарал да изоставят семейната земя на Елимелех и да се преместят в Моав, съседна страна отвън река Йордан. Докато били там, синовете им се оженили за 2 местни жени. Елимелех умрял и оставил Ноемин вдовица. А още по-лошо, 10 години по-късно, 2 й сина също умрели без да имат наследници. Ноемин останала извън закрилата на нейният Бейт Ав. В затрудненото си положение тя решила да се върне във Витлеем с надеждата, че някой член на семейството й ще я приюти. Тя заръчала на 2 си снахи да се приберат при своите бащини семейства, където биха могли да се омъжат отново, да родят деца и да подсигурят своето бъдеще. Първоначално те й противоречали, но Ноемин й напомнила, че няма как да ги осигурява. Тогава едната й снаха, Орпа, си тръгнала, но другата, Рут, отказала. Рут казала на Ноемин: „Не ме убеждавай да те оставя и да не дойда след теб, защото където отидеш ти, ще отида и аз. И където останеш, ще остана и аз. Твоят народ ще бъде мой народ, и твоят Бог, мой Бог. Където умреш ти, ще умра и аз, и там ще бъда погребана.“ С други думи, Рут направила формално изявление на племенна солидарност. Тя обявила своето племенно присъединяване към Ноемин. 2 жени се завърнали във Витлеем, където Рут се възползвала от местните закони за бъбъркуване, т.е. събиране на класове, за да ги издържа. След известно време тя се озовала в полето на Вооз, който бил близък роднина на Елимелех. Той й показал милосърдие и позволил да се издържа от неговата земя. В желанието си да подсигури бъдещето на своята снаха, Ноемин убедила Рут да отиде и да помоли Вооз да я избави. Вооз се съгласил, след като първо проверил дали даден по-близък роднина на Елимелех не би желал да я избави пръв. От текста се вижда, че това избавление струвало скъпо на Вооз. Той трябвало да откупи земята, която принадлежала на Елимелех, да се омъжи за Рут и да й даде наследник, който да издигне името на покойния й съпруг и да стане негов наследник, според закона в Второзаконие 25 глава. Вооз решил да поеме отговорността на патриарха и да стане Гоел на Рут, неин сродник, избавител. Така и когато Лот и неговото семейство били атакувани и взети за заложници от коалиция месопотамски владетели, неговия чичо Аврам, като патриарх отговорен за своя клан, веднага му се притекал на помощ, за да го освободи. Това също било вид избавление. Избавление било и когато някой изпаднал в дълг и бил поробен от неговия кредител и негов сродник-избавител го избавил срещу съответното заплащане. Избавлението в такъв случай било средство, чрез което на изгубен член на семейството, поради бедност, безсилие, дълг и така нататък, се осигурявала сигурност в родствения кръг. Човекът или неговата земя били избавяни от патриарха, често на висока за него цена. Това била патриархалната отговорност, мрежата за безопасност в Израилевото общество. По същия начин Библията говори за Божието освобождаване на Израилевия народ от Египет, като акт на избавление. В Изход 6 глава 6 до 8 стих Бог казал на Моисей: „Затова кажи на Израилевите синове: аз съм Господ, ще ви изведа изпод товарите на египтяните, ще ви избавя от тяхното робство и ще ви изкупя с простряна ръка и с велики присъди.
По-късно, завръщането на еврейския народ от робството във Вавилония също се смятало за Божия дейност. То аналогично се свързвало с освобождаването от Египет и следователно се смятало за избавление. В Исаия 48 глава 20 стих пише: „Излезте от Вавилон, бягайте от халдейците, с глас на ликуване изявете, известете това, разгласете го до края на земята. Кажете: Господ избави слугата си Яков.“ Изразът за заплащане и откуп се използва метафорично за Бог, но когато Той действа в своята суверенна власт, за да избави народа си на него, това му коства нещо. От тук произлиза и практиката на избавление на първородните в Стария Завет. Защото цената, която била заплатена за освобождението на израелтяните от Египет, била живота на първородните, на хората и на животните. Понеже Бог запазил израилевите първородни, те му принадлежали. Затова Той заповядал всяко мъжко първородно, както на хора, така и на нечисти животни, да бъде откупвано за определена цена, а всяко първородно на чисто животно да бъде принасяно в жертва. И до ден днешен евреите посвещават своите първородни синове на Бог в името на тяхната свобода. В Стария Завет понятието изкупление се свързва с Бог като Спасител и Избавител от множество ситуации, включително потисничество и насилие, смърт и беди. Но най-често терминът се използва от пророк Исаия, който описва Бог като изкупителят на Израел, който не само го е избавил в миналото, но и в края на времето ще дойде от Сион, за да му донесе покой и да накаже враговете му. Това бъдещо избавление днес в юдаизма се нарича Геула. В тази Геула всички евреи, които са били разпръснати по целия свят, ще бъдат събрани обратно в Израел, в състояние на благословение и мир, под властта на великия месиянски цар. Всичките Божии обещания към еврейския народ най-накрая ще се изпълнят и светът ще навлезе в една невиждана до тогава ера на мир и благополучие – месиянската ера. В Лука виждаме, че Исусовите ученици очаквали Той да донесе точно такова избавление. Самият Исус употребява думата в същия смисъл, когато пророкувал своето завръщане. Когато всичко това започне да се случва, изправете се и вдигнете главите си, защото избавлението ви наближава. От цялостната употреба на терминът избавление и избавяне се вижда, че авторите и на Стария, и на Новия Завет употребявали понятието в смисъл както на национално, така и на лично спасение. В Новия Завет Петър и Павел пишат, че Исус ни е избавил от безмисления начин на живот, т.е. от проклятието на закона, според което всеки, който наруши закона, заслужава смърт. Защото греха е именно всяко нарушаване на закона. Но в допълнение на факта, че Исус е освободил индивидуално всеки човек от желанието да върши зло и му е предоставил възможността да получи Святия Дух, който да го обновява, да го ръководи и да му дава мъдрост, християните пропускат друга жизнено важна последица от Исусовата жертва, която има далеч по-групов ефект. А именно, че благодарение на саможертвата си, Исус е направил възможно благословението, дадено на Авраам, да бъде дадено на езичниците, така че чрез вяра да получим духа, обещани от Бога. Затова апостол Павел напомня на вярващите, които не са евреи: помнете, че вие някога, езичници по плът, по онова време бяхте без Христос, бяхте изключени от общността на Израел, бяхте чужди на заветите, свързани с Божието обещание, и живеехте в този свят без надежда и без Бог. Но сега, в Христос Исус, вие, които бяхте далеч от Бога, сте близо до Него, заради Христовата кръв. Защото самият Той е нашият мир. Той направи юдеите и езичниците едно и събори средната стена, която ги разделяше. И така, вие не сте вече странници и чужденци, а сте съграждани
на светиите и членове на Божието семейство. Коя е преградата, която Исус е съборил? Павел имал предвид тъй наречения сорек, т.е. балюстрадата, която служила за предотвратяване на неевреите да навлизат в святата обител на храма. На снимката може да видите сорегът е ето тази балюстрада. На тази балюстрада били поставени табелки, които гласели следното: никой чужденец не може да влиза зад балюстрадата и в ограждението около пространството на храма. Който е заловен, може да обвинява себе си за своята смърт, която ще последва. Чрез символичното събаряне на балюстрадата, Исус е направил възможно всеки, който не е евреин, да се включи в Божия завет с Авраам, Исак и Яков, да бъде участник в обещанията, които Бог им е дал, и да стане духовен сънародник на Израелевата общност. Но автора на Откровение повдига и важния въпрос, че Исус бе пожертван и с кръвта си купи за Бога хора от всяко племе, език, раса и народ. С други думи, не само, че и ние, които не сме евреи, сме били избавени като група, но и сме били изкупени с цена. Точно както израелтяните били избавени от Египет с цената на живота, т.е. на кръвта на първородните, която била заменена за кръвта на пасхалното агне. Цената, която Исус платил за нашето избавление, обаче била неговия собствен живот и кръв. Кръвта на Христос, нашето пасхално агне без недостатък и петно, агнето, което е било заклано. Но можем ли наистина да смятаме Исус за жертва еквивалентна на пасхалното жертвено агне? И как по-точно ни е избавила неговата кръв от смърт поради греховете ни? Преди да отговорим на тези въпроси, е нужно да разгледаме по-детайлно ритуала, свързан с пасхалното агне и функцията на библейските жертвоприношения като цяло. Жертвеното животно на Пасхата, което било или агне, или яре, било на 1 година и задължително било без недостатъци. Всяко семейство или общност принасяла една жертва заедно. Само тези, които били обрязани и ритуално чисти, според закона, можело да участват в жертвоприношението и в празничното хранене, което следвало, им било забранено да притежават храна с квас по време на акта на заколването на пасхалното агне. Животното било заколвано в навечерието на Пасхата в двора на храма. То не можело да бъде убито другаде, освен в светилището в Йерусалим. Заколването се извършвало от миряни, но кръвта трябвало да се събере от свещеник. 2 реда свещеници, един с златни и едни с сребърни чаши в ръце, стояли в 2 редици, които се простирали от двора на храма до олтара. Те предавали пълните чаши с събраната кръв един на друг, докато стигнали до последния свещеник, който попръсквал кръвта на олтара. След заколването, агнето се закачвало на специални куки или прътове и било удирано. Коремът бил разрязвал и частите с мазнините, предназначени за олтара, били премахвани. Поставени в съд, усолявани и поднасяни на свещеника на олтара, докато останалите вътрешности били вадени и изчиствани. Когато жертвоприношението било завършено и жертвата била готова за печене, всеки човек занасял агнето си вкъщи, където го печал на шиш от нарово дърво. Никой от костите на животните не можело да се чупят, нито при готвенето, нито при яденето му. Когато било готово, то се сервирало на масата, където трябвало да бъде изядено от присъстващите същата вечер, защото нищо не можело да остава за следващия ден.
Според законите, които ръководят пасхалната жертва и жертвоприношенията като цяло, става ясно, че има проблем с теорията, че Исус е бил като буквално жертвено агне. На първо място той е бил човек, а не кошерно животно без недостатъци. Т.е. овца, овен, коза, козел, бик, крава или гурголица. В Библията Бог ясно забранява принасянето на хора в жертви. В книгата на пророк Еремия Бог порицава Юда за тази им дейност. Не съм заповядал и не ми е идвало на ум да извършат тази мерзост, да извършат тази мерзост и да въведат Юда в грях. Някой може да посочи за противен пример факта, че Бог заповяда на Авраам да принесе Исак в жертва, но текстът показва, че Бог го спрял и заменил Исак с овен. Жертвоприношенията също така можело да се извършват единствено в святия храм, постановен от Бога. Исус, от друга страна, умрял извън портите на Йерусалим. Според Тората, всяко жертвоприношение трябвало да се извърши и от Аароновото свещеничество. Исус не бил разпънат даже от обикновени евреи, а от римски идолопоклонници. Животинската жертва трябвало да бъде заколена по специален начин. Този, който извършвал заколването, трябвало да пререже гърлото с много остър нож, така че да спести страдание, а кръвта трябвало да бъде събрана в купа и да се поднесе на олтара. Според еврейския закон, ако животното пострадало от неправилно заколване, жертвата се обявявала за невалидна. Всяко обезобразяване, страдание, болест, рани или други недостатъци преди или по време на принасянето на жертвата също я обезсилвали. Ако някой свещеник вземал овца, бичувал я с камшик, пробудял я с гвозди и я провиснал в мъки, тя вече не можело да се счита годна за жертвоприношение. Исусовата смърт била всичко друго, но не е хуманна. От казаното до тук се вижда, че жертвата на Исус не отговаря на които и да е от Божиите установени изисквания за жертвоприношение, постановени в Библията. Исус очевидно по никакъв начин не изпълнил, нито съответствал буквално на жертвите, определени в Тората. Неговата жертва не била буквално жертвоприношение за грях. Тя била метафорична. Когато апостолите описват Исус като пасхално агне, без недостатъци, като Божий агнец, или когато казват за него, че е принос за грях или жертвено приношение, те говорят метафорично. В какъв смисъл? Според постановленията в Тората, както жертвеният принос бил направен доброволно, така и Исус се предал доброволно. Както кръвта на животните била пролята, така и Исус пролял своята кръв. Защото според закона почти всичко се очиства с кръв. И без проливането на кръв няма опрощаване. Това било, защото живота на тялото е в кръвта, която по силата на живота, който е в нея, прави умилостивение. Затова казах на израелтяните: ни един човек от вас да не яде кръв и пришелецът, който е заселен между вас, да не яде кръв. Що се отнася до небесния храм, според автора на посланието до евреите, Исусовата жертва функционирала буквално. Животните на земята били пророчески сенки и отражения на жертвата на Исус в небесата, както небесният храм и свещеничество били отражения на небесните. Но Исус не бил нито свещеник, нито член на Аароновото свещеничество. В посланието до евреите се казва: всеки знае, че нашият Господ е от племето на Юда, а за свещеници от това племе Моисей не споменава нищо. Ако беше на земята, той дори нямаше да бъде свещеник, защото има такива, които принасят даровете според закона. Въпреки че дори сега Исус седи отдясно на Бог, като първосвещеник според ордена на Мелхиседек, що се отнася до този свят, той не е бил свещеник на земята.
По същия начин, т.е. жертвоприношение за грях, един път завинаги, що се отнася до небесния храм. Но на земята той не е бил левитова жертва според Тората. Той може да се счита като такава, само метафорично, но не и буквално. Ако Исус не е буквално жертвоприношение, тогава как е изкупил нашите грехове? От ранния юдаизъм произлиза идеята за страданието на праведните. Това схващане е често срещано в равинската литература. То е формираща част от теологичния контекст на Евангелията и на останалите апостолски писания. Разбирането се основава на общата представа, че Бог е справедлив и че показва справедливост в света според стриктна система от типа око за око, зъб за зъб, основана на неговия закон. Според тази проста система за правосъдие, праведните се награждават, а неправилните се наказват. Тази теодицея се вижда ясно в Тората, пророците и в притчите. Проблемът е, че реалността не е толкова проста. Пророк Еремия извиква: защо успява пътят на безбожните и благоденстват всички, които вършат коварства? Псалмистът казва: защото завидях на надменните, като гледах благоденствието на безбожните, защото нямат мъки в смъртта си и тялото им е охранено. Не са в грижи като другите смъртни, нито са измъчвани като другите хора. Ето такива са нечестивите. Винаги са благополучени. Умножават богатство. Наистина аз напразно очистих сърцето си и измих в невинност ръцете си. Цялата книга на Йов е един дълъг, поетичен философски аргумент за същия въпрос. Защо нечестивите преуспяват, а праведните страдат? По времето на Исус, фарисеите имали следния отговор на тези въпроси. На първо място, те вярвали в живота след смъртта и че умрелите получавали своето възмездие след като умрат. Те също вярвали, че при възкресението на мъртвите всеки ще получи присъда за делата, извършени по време на земния му живот. Праведните ще получат крайната награда, бъдещия свят, а нечестивите няма. Бог ще балансира всичко след смъртта. В трактат Кидушин 40б четем: светият, нека бъде благословен, носи страдание на праведните в този свят, за да наследят бъдещия свят. Тоест, праведните страдат на земята, за да не страдат след това. А нечестивите живеят добре сега, но ще страдат след смъртта си. Това обаче не пояснява напълно страданията на праведните, благочестивите и невинните на земята. Ранните еврейски мъдреци дали втори отговор, че страданието на праведните носило изкупление. Това разбиране вероятно идва от такива пасажи, като Исаия 53 глава, една от тъй наречените песни на страдащия слуга на Господа, който християните свързват с Исус. Той наистина понесе печалта ни и със скърбите ни се натовари. Той биде наранен поради нашите престъпления, бит бе поради нашите беззакония. На него дойде наказанието, докарващо нашия мир, и с неговите рани ние се изцелихме. Всички ние се заблудихме като овце. Отбихме се всеки в своя път. И Господ възложи на него беззаконието на всички ни, защото беше отсечен от сред земята на живите. Заради престъплението на моя народ беше поразен. Той понесе греха на мнозина и ходатайства за престъпниците. Идеята за изкуплението, за изкупителното страдание на праведните функционира накратко последния начин. Мъдреците смятали, че страданието е вследствие на грях. Ако това е така, за чий грях страдат праведните? Те не страдат за своите грехове, в крайна сметка те са праведни. Ако не е за своите, тогава трябва да е за греховете на другите. По същия начин и смъртта е в резултат от греха. Заплатата на греха е смърт. Но тогава защо умират праведните? Те трябва да умират заради греха на другите. Затова в Талмуда често се говори за това как страданието и най-вече смъртта на праведните носят изкупление.
Защо историята за смъртта на Мириам се намира до законите за червеникавата телица? Той за да ви учи, че както червеникавата телица носила изкупление, така и смъртта на праведните носи изкупление. Защо историята за смъртта на Аарон е последвана от историята за прехвърлянето на свещеническите одежди? Той за да ви научи, че както одеждите на свещеника били предназначени да донесат изкупление, така и смъртта на праведните носи изкупление. Раби Хия бар Аба казал: синовете на Аарон умрели на първия ден на месец Нисан. Защо тяхната смърт се споменава във връзка с Деня на умилостивение? Той за да ви научи, че както Деня на умилостивение носи изкупление, така и смъртта на праведните носи изкупление. А откъде знаем, че смъртта на праведните носи изкупление? От факта, че е писано във 2 Царе 21 глава 14 стих: и погребаха костите на Саула и на сина му Йонатан. И след това Бог се смили над страната. В Талмуда Рави Елиезър, мъдрец, който бил почти съвременник на апостолите, разказва една история, в която Господ казал на ангела на смъртта: вземи един човек от сред тях, т.е. евреите, чрез чиято смърт много техни грехове могат да се изкупят. В Изход Раба, ранен равински коментар върху книгата Изход, се разказва историята как Моисей тък му бил получил плановете за скинията, свещеничеството и жертвоприношенията. Тъй като бил пророк, Моисей можел да види в бъдещето и осъзнал, че един ден храма щял да бъде унищожен и жертвоприношенията ще ли да спрат. Моисей каза на Бог: няма ли да дойде времето, когато Израел няма да има нито скиния, нито храм? Какво ще стане с него тогава? Светият, нека бъде благословен, отвърнал: ще взема един от праведните им хора и ще го задържа като залог от тяхното име, за да мога да опростя всичките им грехове. Това понятие за страданието служило за утеха на еврейския народ през множеството страдания и гонения, на които били подложени през историята. То вдъхнало и героичните еврейски мъченици по времето на Макавейския бунт срещу потисническата елинистична власт на селевкидите през II век преди новата ера. В 4 Макавей четем молитвата на възрастния учител на закона Елиезър, който бил убит, защото отказал да вкуси свинско месо. Нека нашето наказание да бъде изкупление за тях, т.е. евреите. Превърни моята кръв в тяхното пречистване и вземи моята душа като залог за техните души. За него и за майката, която била убита със 7-те си синове, по същата причина четем: те се превърнаха в откуп за греха на нашата нация. И чрез кръвта на тези праведни хора и тяхната смърт като изкупление, божественото провидение спаси Израел, т.е. от селевкидите. 116-15 стих четем: скъпоценна е в очите на Господа смъртта на неговите светии. Ако страданието и смъртта на благочестивите, но все пак грешни хора, можело да изкупят множество грехове, то колко по-голям потенциал имала смъртта на Исус от Назарет, който водил напълно безгрешен живот, според предписанията на Тората. Неговия безгрешен живот бил достоен за наградата на вечния живот. Той заслужавал никога да не страда и да не умре. Но Исус не само страдал, но и умрял от ужасна смърт, като престъпник. Каква божествена несправедливост! И още повече, той се предал на смърт доброволно. Така да се каже, той сам се пожертвал. Не като левитова жертва, но по-скоро в смисъл, че свободно отдал живота си. Имайки предвид теологичното схващане, че страданието на праведните носи изкупление, Исусовите еврейски последователи съвсем разбираемо интерпретирали неговото незаслужено страдание и смърт като преживени в името на другите хора. Но въпреки
че Исус пожертвал себе си, за да ни пречисти и да ни освободи от робуването на греха, това не значи, че можем да живеем както си искаме. Напротив, според Тората, ако някой се греши с дръзка ръка, т.е. предумишлено, бил той от местните жители или от чужденците, той показва презрение към Господа. Този човек да бъде изтребен от сред народа си, понеже е презрял Словото на Господа и е престъпил заповедта му. Този човек непременно ще се изтреби, беззаконието му ще бъде върху него. Така и според посланието до евреите. Ако умишлено се грешаваме, тогава отменяме Исусовото изкупление на нашите грехове и се обричаме на Божия гняв. Както казват древните равини, нито жертвата за грях, нито жертвата за вина, нито деня на умилостивение могат да донесат изкупление без покаяние. Да обобщим. Исусовите ученици били разочаровани, че той не избавил Израел. Това е защото еврейското понятие за избавление имало много по-дълбок смисъл от християнското разбиране, според което Исус умрял заради греховете ни, за да ни даде вечен живот и да възстанови връзката ни с Бога. Според Стария завет, избавлението е било средство, чрез което на член на семейството изпаднал в немилост, се връщала сигурността на родствения кръг. Това се извършвало от патриарха, често на висока за него цена. Освобождаването на израелтяните от робството в Египет било едно точно такова избавление. Бог бил техен патриарх, а цената за тяхната сигурност била смъртта на първородните. Така Исус заплатил за избавлението на всички неевреи със собствената си кръв и направил възможно тяхното присъединяване към еврейската общност и към заветите на Авраам, Исак и Яков. Чрез жертвата си Исус също така пречистил съвестта на хората и направил възможно те да преодолеят желанието си за грях и да получат дарът на Светия Дух, който да ги ръководи и наставлява. Но Исусовата кръв не постигнала това, защото той бил буквално жертвоприношение за грях. В действителност неговата смърт напълно противоречи на изискванията за жертвоприношенията, записани в Тората. Вместо това, неговото страдание и смърт били метафорична жертва. Това, което донесло изкупление на греховете на хората, било Исусовото страдание, защото според еврейското мислене по времето на Исус, страданието и смъртта на праведните покривали множество грехове. Защото Исус бил единственият човек, който живял напълно праведен и безгрешен живот, неговата смърт имала огромна сила да доведе изкупление на греховете на всички хора. В следващата лекция ще разгледаме понятието за това какво е това Месия и какви били очакванията, свързана с тази мистична личност. А сега ще си починем за 10-15 минути. Който пропусна да дойде миналия път, имаме бележките за първа и втора лекция. Ако искате, може да дойдете да ги вземете, разходете се и след 15 минути ще продължим.